Обяснението за това, че всичко е корумпирано, означава, че ние не знаем къде е корупцията. Когато кажем, че имаме изцяло корумпирана среда, това оневинява собственото ни участие в корупционните процеси. Така че основният фокус, към който би трябвало да бъдат насочени усилията, е, разбира се, намаляването на това усещане за социална изолация. Изолираните групи в малките населени места, възрастните хора, огромният проблем на самотния начин на живот, който може да е между други хора, но във всички случаи остава самотен като гражданско присъствие. Това е основната среда, в която властта продължава да се мисли като единствено възможна през корупция, в която самата власт се възприема като през инструментариума на корупцията. Така че усилията, които предстои да бъдат направени, очевидно са много сериозни, както от страна на самата агенция, на Комисията за отнемане на незаконно придобито имущество и противодействие на корупцията, така и по отношение на всички останали субекти в публичното пространство.